Вместо на работните си места, жителите на Кюстендил ще посрещнат пролетта в почивка. Работодателите им са длъжни да ги освободят, в противен случай ще трябва да им плащат двойна надница, като в празничен ден. До тук имам уверението, че окръжна дирекция на МВР с всичките инструктори няма да работи, и рези няма да работят, но и няма да работят, ще имат само дежурни служители, които ще покриват дежурства на този ден. Това решение касае всички работещи на територията на Кюстендил, затова и чрез вас искам да ги поканя да не ходят на работа. Работодателите са съгласни да затворят за ден. Някои от тях обаче са категорични, че почивката след това ще бъде отработена. Пуснах заповед ония ден и ще почиваме, но дена ще го отработим, въпреки нарежданията, които има разпореждане, ще го отработим по време на черешовера. Специално за нашата фирма ще се почива 21 март, така че по принцип е желателно на този хубав празник за Кюстендил. Е хубаво се почива, всички фирми да почиват, така че, защото това е за хората на Кюстендил и Кюстендилската община. На 21 март инспекцията по труда няма да работи. Ще има обаче дежурни служители, които ще проверяват сигнали от граждани. Работници и служители, които считат, че са били ощетени, могат да подават, разбира се, в инспекция по труда, жалби и сигнали, които ще бъдат проверени. Празникът в Кюстендил за 21 март по традиция ще се състои в парк Хисарлъка.